нещата си идват на място. Да видим сега нашите български момичета дали ще покажат характера, който демонстрираха не само в началото на това европейско първенство, в предварителната група, но в мачовете, които и ние, българските зрители, имахме възможност да гледаме тук, световните квалификации, контролните двубои с Украйна. Там, където те не загубиха дори гейм. Струва ми се, че постепенно и успяхме да изравним играта. След това 8-0, 8-2, сега 10-2. Равенство, 2 точки успяхме да отбележим ние, 2 хърватките, но това предимство от 8 точки явно ще се окаже непосилно, поне в този гейм. Така виждам аз нещата. Дано не опровергаят с играта си нашите момичета. 10-2 и при този резултат техническото прекъсване, което е задължително в двубоите на европейското първенство. Всъщност вече резултатът е 11-2. Ще ни извините за някои грешки в резултата, но тук от студиото в София трудно можем да следим всяка промяна в резултата. Отново на полето се връща Теодора Бечева. Не, Теодора Бечева сега ще седне, за да почине малко, а на нейно място в игра Славка Озунова. Наистина продължават нашите треньори да търсят промяна в състава, промяна с цел да се наруши това предимство, което взеха хърватките в началото. Ето, че сега и Анета Германова напуска. На нейно място в игра се връща Теодора Бечева. Явно имаше някакво недоразумение при искането на смяната, затова тя не бе осъществена. Теодора се забавила вероятно при смяната. Хърватките продължават да трупат точка след точка и вече с значителна преднина от 11 точки, 13-2. Жалко, че тръгнаха толкова лошо нашите в този полуфинален матч. Наистина трудно е, след като са излезли от строя, така да кажем, 3 от водещите фигури в тима, в движение да търсиш промяна в тактиката, в постройката на играта. Майя, ти най-добре можеш да обясниш това нещо. Точно това е най-неприятното, защото когато се готви един състав дълго време, синхрона е най-важен между състезателките, въпреки че и резервните трябва да са горе-долу на едно ниво с останалите. Това нещастно стечение на обстоятелствата действително се отразява. Чу се липсата на основния разпределител и на Тони Зетова. Това са основни фигури. Оттам всички схеми малко или много се нарушават. Идва несигурност в останалите състезателки и този резултат в момента не е очудващ. Както се вижда, първият гейм почти е загубен, въпреки че стават всякакви изненади. Но за мен е загубен вече този гейм. Остава след това да се концентрират и да се опитат да се преборят в останалите геймове. Преди малко спомена за на Олимпиадата за отбора на Русия срещу Перу. Те не се отказаха до последния момент, след като бяха загубили 2-0 и 15-14 за Перу в последния гейм. Направиха чудеса и това е било сигурно най-сладката им победа в тяхната кариера. И така, край на първият гейм, 15-2 за отбора на Хърватско. Наистина, само за 13 минути хърватките успяха да спечелят този първи гейм. Да се надяваме, че сега в зала Рондо, след тази неубедителна за нас първа част на матча, ще видим едно друго лице на българският отбор, такава каквото нашите демонстрираха в двубоите от предварителната група. И струва ми се, че Стефан Панчев и Страхил Балов ще намерят необходимите промени, ще сторят задължителните в случая, струва ми се, и корекции в тактическата постройка на играта. Но онова, което може би най-вече куца в отбора ни в този първи гейм, това беше посрещането. То се оказа ахилесовата пета, там се пробихме.
Ето е Нели Маринова, виждате сега на вашите екрани. Загрява, но вероятно все още треньорския ни щаб и лекаря на отбора са преценили, че тя не може да бъде пълноценна. Не трябва да се рискува в такива случаи, особено пък когато матча не се развива по най-добрия за нас начин. Ако се стигне до ситуация, в която е необходимо да влезе Нели Маринова, аз съм сигурен, че тя ще намери сили и ще помогне на тима, но след това 15-2 в първия гейм едва ли е необходимо да се търси промяна с влизането на Нели Маринова, която все още не е възстановена. Нели Маринова, ако се чувства добре и има огромното желание да влезе, това не би попречило на треньорите да я пуснат в игра. Така точно ще донесе тая сигурност в отбора, която в момента липсва. Така, след секунди ще започне вторият гейм. Да видим, ще има ли промени в нашата шестица. Очакваш ли, Мая? От това, което виждаме, Емилия Пашова, Мила Кьосева, Славко Озунова, Теодора Бечева, Деси Величкова, вероятно на разпоредителския пост, и Ваня Соколова, стартовата ни шестица. Няма промяна и в секстета на Хърватска. Татяна Сидоренко с първи номер, 6 Мария Анзулович, 8 Варвара Елич, 9 Ванеса Срешен, 11 Елена Чебукина и 12 номер Ирина Кирилова. Топката е в аут и това е точка за нашия отбор. Не успяхме да се възползваме от добрата блокада, която направихме. Сега да видим, със съжаление, тази пусната топка изненада защитата ни. Много интелигентно и разнообразно играят хърватките. Между тях е, както спомена Татяна Сидоренко, нападателка с мъжки стил на игра. За нея няма неудобна топка, това, което ме е впечатлявало. При нея всичко се отиграва. Един път опита със сила, втори път със сила, след това знае да отиграе по друг начин. Ще пусне, гледа се и има какво да видят сега младите състезателки от екрана, има какво да научат от хърватките. Мила Кьосева от нашия отбор, която аз безкрайно уважавам и като човек, и като състезател, доказва, че действително е изключително, след като влезе на мястото на Тони Зетова. Навсякъде се справя блестящо, може всичко и е играч по мой вкус, а не както последните години тая мода, която аз изобщо никога не съм одобрявала. Посрещачи, диагонали и така нататък. Играчи за специализирани функции. Специализирани и се оказва, че в крайна сметка имаме волейболни инвалиди. Моля да ми извинят специалистите, които не са на моето мнение, но искам да си го споделя. Така че в момента като треньорка на женски отбор на Славия, единствената цел ми е да се научат и да могат всичко да правят, а след това да специализират това, което най-много им се отдава. Равенство в резултата. Точките са 1-1. Началните удари изпълни Елич. Това е дъщерята на треньора Ивица Елич. Вероятно прави впечатление, уважаеми зрители, мощният начален удар, който изпълнява Елич с отскок. За наша радост сега топката попадна в мрежата. Няма промяна в резултата. 1-1 са точките. Ето ги сега две от звездите на хърватския отбор. Ирина Кирилова с номер 12, разпределителката, и Татяна Сидоренко. Зърнахте за момент. Сидоренко, за която, както чухте в коментара на Мая Стоева, волейболистката, която може всичко на полето. Не отстъпват нашите по технически възможности. Ето сега една добра комбинация
завършена от Ване Соколова. Между прочим, повечето от нашите волейболистки са водещи фигури в клубовете, в които играят. Една Славка Озунова, която зърнахте за момент, бе номер 1 в първенството на Гърция през миналия сезон. Тони Зетова, за която вече чухте и която, за съжаление, не е на полето заради повишено съдържание на кофеин в допинг пробата. Бе играч номер 1 на Турция. Мила Кьосева, Теодора Бечева са водещи фигури в отборите си в Италия, там където българският волейбол продължава все още да се котира добре. Сега надявам се след това европейско първенство отново женското присъствие, българското женско присъствие на пенините ще се увеличи. В момента резултатът е 3-1 в полза на Хърватска, а сега втора точка за българският отбор 2-3. Наистина от онова, което наблюдахме в първия гейм, вече можем да кажем, че нашите успяха да се отърсят от напрежението, заиграха по-спокойно. Все още не можем да намерим обаче противодействие срещу тези мощни атаки, особено в втора линия, както в случая. Виждате колко мощна е тази атака, изпълнена от жена в едва ли не в третия метър. И колко по-често би трябвало да се използва и при нас. Защото имаме такива състезателки високи и мощни, но още нямаме това мислене и тази настройка. Но всичко е процес и да се надяваме за в бъдеще. В момента всички състезателки са много опитни, нашите момичета са хвърлили много труд и усилия и затова в момента с цялото си сърце им желая успех. Това са години, където се очакваше да се вземе медал, да им го пожелаеме. Все още има шансове. Наистина, още една хубава атака Чудесно за българския отбор, завършена от Емилия Пашава. Деси Величкова, плеймейкърката ни в момента на полето. 3-4. Великолепна блокада сега на Бечева и на Емилия Пашова. Ориентираха се според мен на нашите, след като се поуспокоиха малко след този конфузен резултат в първия гейм. След като спадна напрежението, започнахме значително по-организирано да играем, най-вече при мрежата на блокадата. Жалко, че сега не усетихме това технично пускане на Кирилова. Ето е сега разпределителката на хърватския тим. Голяма е заслугата на едно име, Николай Карпол. Майя Стоева може дълго да говори за този руски треньор, който направи хърватския волейбол, защото благодарение на него тези три волейболистки Кирилова, Чебукина и Сидоренко попаднаха в тима на Младост Загреб веднага след Олимпиадата в Сеул. Там, както сега много често се получава, те бяха натурализирани и вече с фанелката на Хърватско сега този отбор има шанс да играе и на финал, ако спечели срещу нашите, но както казахме, надеждата последна си отива, независимо от контузиите, които сполетяха българският отбор. Сега във вторият гейм резултатът е 5-3 в полза на Хърватско, но вече се чувства значително подобрение в нашата игра. Елич, това е най-добрата нападателка, бих казал, в отбора на Хърватско. Висока 183 см, а само на 20 години с чудесна техника. Миналата година на турнира в Осака, пред Олимпийския турнир, където отбора на България загуби с 3-2 от Хърватско. Елич бе определена за най-добрата волейболистка на турнира. Тогава на хърватския тим не достигнаха проценти, за да се класира за Олимпиадата в Атланта. Но виждаме, че наистина се е работило много добре в този период след Олимпиадата. И сега хърватския отбор е един от претендентите за шампионското звание. Затова обаче трябва да победи
в този матч, а както вече казахме, ние не сме на това мнение. Много мощна игра и действително е трудно да им се противопоставиме. Личи се, че отбора си е обигран. Разпределителката, която е много опитна и е главната движеща фигура, успява така да разпредели играта, че да се използва нашето слабо място, блокадата на нашата Деси Величкова. За съжаление, не може да надхвърли природата си, но това не се пропуска. Всичко се вижда, те действат в момента като един компютър. Наблюдават, знаят къде и по какъв начин да отиграят. Ето удари по блокадата, втора линия, игра, която доставя удоволствие. 4-6, сега нова точка за българския отбор, 5-6. Ето, че отново успяхме да съкратим разликата. Мила Кьосева на началният удар. Позатрудниха се малко и хърватките. Сега да видим, ще се умеем ли да стигнем до тази топка. За съжаление, Теодора Бечева нямаше как да обработи отскочилата от блокадата топка. Сервис за отбора на Хърватско. Стана ясен и отборът. Другият отбор, който вече се класира за финала. Това е тимът на Русия, победил преди тази среща Чехия с 3-0, също нищо изненадващо в този резултат. Чехините се класираха много щастливо за тази финална четворка. След като загубиха последния матч в предварителната група от Украина, същата тази Украина, която нашите тук побеждаваха както си искат в контролни срещи и в двубоите за квалификационните двубои за световно първенство. Същата тази Украина победи Чехия с 3-1 в предварителната група. Да се надяваме, че ако днес загубим този матч, утре срещу чехините ще имаме по-добър съперник от днешния. И ако това, което си пожелахме в началото, не успеем да сторим в този двубой, да спечелим срещу Хърватска, да спечелим утре, за да можем да поздравим нашите с медал от това европейско първенство. Един медал, който не сме получавали в женския ни волейбол, както вече казахме в началото на нашия коментар, от 1981 година. Оказва се наистина в тези трудни години за волейбола да се спечели медал, но какъвто и да бъде, ще бъдем много радостни. Сега възможност да изравним резултата. Теодора Бечева. Добре се защитават хърватките. Но пък ние не им отстъпваме. Едно великолепно разиграване, което за наша радост бе спечелено с точка за българският отбор. Равенство 6-6. Мила Кьосева бе волейболистката, която завърши тази атака. И точно това разиграване показва, че женският волейбол е по-зрелищен, по-емоционален, докато мъжкият е по-мощен. Но едни такива разигравания много рядко могат да се видят при мъжете. Сега ето наистина става възможност за седма точка. Да видим, ще постигнем и да. Великолепно разиграване. Емилия Пашова този път слага точка на тази атака при мрежата. 7-6 за българския отбор. Успя да види къде е блокадата, извъртя се във въздуха и игра много технично топка. Можем да съжаляваме само за пропуснатия шанс в случая, защото топката дойде контра за нашата нападателка при мрежата. Това беше Емилия Пашова. Но пък добре се защитаваха хърватките и пропуснахме тази възможност за 8 точка, но пък още едно великолепно разиграване, чудесна комбинация при мрежата. Буквално объркахме хърватките и ето виждаме как Емилия Пашова остана без блокада. Бечева сега. 7-6 за България.
С атаката успяваме да се справиме. За сега все още има да се желае в защита. Понякога не правиме дори опит да стигнем топката. Тук точно трябва да се даде всичко. Топката е в аут, няма какво да спорят хърватките. Сега на повторението много ясно се вижда как технично от блокадата топката излезе в аут след удара на Мила Кьосева. И ето нова възможност за 8 точка. Славка Озунова от блокадата 8-6. Браво, браво на нашите за това, че успяха да преодолеят първоначалния шок. И сега вече принудиха старши треньора на Хърватска Ивича Елич да поиска прекъсване. Ništa drugo. Kretati samo. Наистина много точно и много ясно се чу това, което каза Елич, старши треньора на Хърватска. Проблемите на неговият отбор идват от разкъсаната блокада. Липсва съсредоточеност, концентрация, но пък заслугата естествено е на нашия тим, на подобрената игра при посрещането на сервиса и оттам естествено добрата организация в нашата атака. Отново успяхме с тази бърза топка в центъра. 9-6. Още веднъж техничният удар на Ваня Соколова. Точно сега трябва да натиснем и да използваме момента да завършим в наша полза гейма, тъй като след лесната победа в първия гейм, може би имаше известна доза подценяване от страна на Хърватска. И ако успеем сега да спечелиме гейма, голями шансове имаме да спечелим и матча, защото психологически вече ще сме напред. Елич отново. Много мощна при атаката. Тормозен и този сервис на Елич с отскок. Почти като мъж изпълнява началния удар. И естествено, след като топката отскочи от ръцете на Емилия Пашова, тя попадна при мрежата удобно за атака. И за наша радост това продължило доста дълго и измъчено разиграване, без печелено след тази атака на Славка Озунова. Няма промяна в резултата. 9-7 за България. Мила Кьосева. Трябва да използваме тази възможност да направим 10-та точка. 10-7. Вече се личи и подобрената игра в защита. Оттам се улеснява и нашата атака. Ти удари са неспасяеми. Струва ми се, че в случая е много важно, че нашата разпределителка Деси Величкова се поуспокои за игра много по-комбинативно. Престраши се да заиграе с първите времена, прострелни, ниски топки. Все още не сме видяли комбинация, добре изпълнена, но може да не се наложи, стига да върви играта. И сега нова възможност за точка Теодора Бечева. Объркване в отбора на Хърватска и 11-7. Още веднъж можем да кажем, че вече се усеща как постепенно, след като преодоляхме смущението от конфузно загубения първи гейм, сега вече водим играта, имаме предимство.